Големият православен храм на България изпитва постоянно недостиг на средства. Както не е и за вярване, че точно патриаршеската катедрала, в която поне веднъж месечно служат всички български митрополити, в която на година влизат десетки чуждестранни делегации, коя от коя с по-висок ранг, катедралата, която е символ не само на българската църква, но и на цяла България, точно тази катедрала има за свой най-щедър дарител един беден старец. Не ви се вярваше, и то не е за вярване, но най-щедрият дарител е дядо Добре, този, който всички го познават, облечен в национална носия и който прави поклон пред всеки го. И точно този дядо Добри миналата година чисто и просто дарява на църквата ни 35 700 лева. Ето ги точно. Човек като познава дядо Добри ще каже не е възможно това. Ето е толкова беден и скромен човек. Ами държа тук документите. И това е най-големото дарение, което е от десетки години. Тук, за този храм. Чудих се къде да открия дядо Добри, за да го снимам. И ето, че само след час той тихичко влезе в храма, за да се посвети на мълчаливия си подвиг. Мнозина го смятат за просяк. А всъщност този 96 годишен дядо, с пенсия от 160 лева, всеки ден, когато не вали, идва от своето село Байлово в столицата, за да събира стотинка по стотинка и левче по левче. Но никога за себе си. Един човек, който ден след ден идва от къщи на 10 километри тук и проси от хората и се кланя на хората и събира къде е по стотинка, къде е по лев, къде е по два. И той ми дари 35 и 70. Убеден съм, че мнозина софиянци са виждали дядо Добри да стои край вратите на един или друг столичен храм. Така година след година, с чашка в ръка, той е събирал средствата и ги е давал на своя позната, за да ги внася в банка. Най-напред помага за възстановяването на Елешнишкия манастир. После през май миналата година отишъл при служителя, който отговаря за финансите на свети Александър Невски, и му казал само: ела да ти дам пари за църквата. Когато попитах дядо Добри защо ви е дал точно на този храм, той простичко обясни. Събираме да манастир, да манастир и града на манастир, отставани, понякога като куршум пада на сърцето, ново и неправно, което е всякога готово изпадна, да поплаче. Веката, кога види природата, века не талишини, кога види как пролетта старост не изпраща. И пима кулга и под снега, въздиган да поправен, така поправен. На празно търсих да зърна в квитанциите името на някой прословут нашенски бизнесмен или грамогласен политик, който да е дарил нещичко на патриаршеската катедрала. Но не би. Нямаше такива лица. Името на дядо Добри от Байлово и сумата, която беше дарил, плющеше като шамар върху всички тях. Уядени, самодоволни, самозабравили се. С фалшивите си благотворителни кампании, иначе перфектно пресметнати като изгодни пиар. До къде се е докарало обществото ни, що ме стигнало до там? Най-щедрият дарител от всички нас да се оказва един грофно и беден старец. И когато след време църквата ни призове да дадем своята лепта, за да се възстанови благолепието на патриаршеската ни катедрала, не се оправдавайте, че няма как да се. Защото дядо Добри от Байлово всеки ден ни показва, че това е възможно и без могущество. Безмолвно Христов вън, който посреща всеки с поклон и изпраща се с думите: радвай се в Господа. Странник света или истински жив светец, който дори не забелязваме.